Zenkai Boost означава power-upването, което саяните придобиват, когато се възкресят, например от драконовите топки, или докато са близо до смъртта си, или просто когато са преминали през тежки битки и тренировки. Затова когато опонентът им е по-силен, самите саяни също стават по-силни. Затова са наричани Warrior Race. Дори като Dragon Ball фен е възможно вие самите да не знаете какво означава този термин, понеже е направен от самите Dragon Ball фенове. Дори и терминът Zenkai Boost никога да не е споменаван в мангата или анимето, първият път, в който разбираме за това, е в Намек сагата. Когато Вегета казва как се е сражавал срещу Гоку и останалите и след възстановяването си е станал по-силен. По-късно, когато Вегета се бие с Зарбон, Вегета обяснява, че саяните стават по-силни, когато се възстановяват след тежка травма или преминат през тежка тренировка. Фриза знаеше за този Zenkai Boost и затова се е страхувал от тази раса и ги е унищожил. Дори и Крилин потвърждава това, като казва, че Гоку наистина се е връщал по-силен след всяка загуба. В това видео ще си поговорим за случаите, в които анимето е използвал така наречения Zenkai Boost. Първият пример, за който мога да се сетя, е в OG Dragon Ball. Този Dragon Ball, където Гоку е малък. Където Гоку се беше стал Пай-Пай за втори път и го побеждава сравнително лесно. Ние разбираме, че Гоку си е помислил, че като пие от една магическа вода, той ще стане по-силен. Но ние след това разбираме, че Гоку просто е пил обикновена вода и разбираме, че когато Гоку се беше изкатерил на върхът на кулата няколко пъти, всеки следващ път, в който изкатерваше тази кула, той ставаше по-силен. И затова много от феновете смятат, че това е един от първите пъти, ако не и дори и първият път, който научаваме за Zenkai Boost. Но в Намек сагата нещата загробяват. Преди Намек обаче трябва да разберем колко точно силен е бил Гоку още в Саян сагата. Докато Гоку се би с Вегета на планетата Земя, неговият пауър левел беше 32 000, благодарение на Кайокен 4 техниката си. След това, малко преди Намек, Гоку беше тренирал за 6 дни. Неговият пауър левел стана 90 000. И тук говорим за бейс формата му, която е без Кайокен техниката. С Кайокен техниката обаче силата му се удвоява и неговата сила става 180 000. Малко преди да се бие с Фриза, неговата сила се покачва до 3 милиона. Това е отново в бейс формата му. Но по-късно, когато активира Кайокен 20, силата му става до 60 милиона. А по-късно, когато се трансформира в Супер Сайян, неговата сила се покачва до 150 милиона. И това го имаме като информация от Daizenshu 7 книгата на страница 83, или поне така се смята, аз тук да знам на коя страница е. Все пак нямам никоя манга или Daizenshu книга. Понеже Daizenshu книгите, доколкото съм запознат, са само на японски език, а аз не знам японски, затова разчитам на информация от интернет. Когато Гоку тренираше по пътя си за планета Намек, той няколко пъти е достигал своя лимит и след неговото възстановяване с Сензо бобчетата, той ставаше по-силен. И благодарение на тази тежка тренировка в гравитационната стая, той успя да ланшотва противници, които са правили Вегета да изглежда като мишка. Като стана въпрос за Вегета, нека малко да поговорим за него. Вегета побеждава хората на Фриза, а преди това не е могъл. Имайте предвид, че Вегета дори не е тренирал след Саян сагата и само от възстановяването неговата сила се покачи, но обаче губи срещу трансформацията на Зарбон. Но след като се възстанови, той успя да го победи. След като Ginyu Force идват, Вегета не може да победи всичките. Но по-късно Вегета успява да убие вторият най-силен от Ginyu Force. И затова смятам, както повечето фенове на Dragon Ball, че Zenkai бустовете на Вегета са много, ама наистина много щупени. И след няколко епизода Вегета се бие срещу първата форма на Фриза и всъщност Вегета се справяше доста прилично, но в смисъл, това е Вегета, той подценява противникът си и веднага губи. След като Вегета вижда третата форма на Фриза, която е доста по-силна от втората му форма, тази трета форма побеждава и Пикало, който Пикало в този момент беше много по-силен от Вегета, след като Вегета казва на Крилин, че имат една възможност да победят Фриза и това е ако удари Вегета толкова силно, че почти да умре и да бъде хилнат от Денде. Но виждаме, че Денде не иска да го направи, понеже Вегета беше направил какви ли не злини по това време. Но след като Денде хилва Вегета, Вегета става по-силен дори от Пикало. И никой не може да го познае. В смисъл, Пикало, Гохан и Крилин са шокирани от това да видят как Вегета е станал по-силен само от възстановяването за толкова кратко време. Дори Пикало не може да види лазерите, които Фриза изстрелва. Но Вегета не само че ги вижда, но и успява да предпази Гохан. Като цяло това е огромен буст за Вегета. Нека отново си поговорим за числа. По време на Саян арката, докато Вегета и Гоку се биеха, силата на Вегета е 18 000. Това е в бейс формата му.
Тази информация отново я имаме в Daizensho 7 книгата. По време на намекарката, Vegeta вече има сила от 24 000. След това 30 000 и чак до 250 000. Обаче след това нямаме официална информация и оттам нататък можем само да предполагаме или да се доверим на феновете на Dragon Ball. Сега, отново се връщаме при Гоку и когато той се хил в тази капсулка, ще излъжа, не знам точно какво беше и как се наричаше, но като беше там, той усещаше как другите се биеха срещу Фриза, даже казва как Фриза може да е толкова силен. И след като излиза от тази капсула, неговата сила се покачва до 3 милиона в бейс формата му. Много фенове на Dragon Ball казват, че това е плод и е нагласено, което може да е така, в смисъл все пак говорим за Гоку. Те го казват, защото Vegeta също беше в тази капсула, ако не и за по-дълго време, но не стига това ниво, което Гоку достигна, а именно 3 милиона. Така, тук идва и теорията на феновете. Тя гласи, че понеже Гоку е успял да усети как Фриза се бие с другите и е преминал в другите си форми, неговото тяло се подготви, за да може да победи Фриза и затова е стигнал чак до 3 милиона. Опитах се да го обясня възможно най-кратко, надявам се да съм успял, но ако не съм, моля да го напишете в коментарите, за да може и другите да разберат. И затова Vegeta не е стигнал дори 1 милион Power Level в Намек сагата, понеже не е усетил колко силен е Фриза и неговото тяло не може да се подготви и да му даде нужният Zenkai Boost. Последният Zenkai Boost, за който знаем, е този на Super Perfect Cell. Cell загубва Android 18, като цяло я повръща, самоубива се, след което се регенерира и става Super Perfect Cell. И благодарение на сеанската ДНК, която има, той може да придобие Zenkai Boost и дори изравнява силите си с Гохан, който беше Super Saiyan 2. По едно време дори успява просто да удари Vegeta, все едно една мушица. Просто Super Perfect Cell направо си го смаза и дори нямаше Android 18. И затова много фенове казват, че това е най-големият Zenkai Boost в цялата история на Dragon Ball. Последното нещо, за което искам да поговоря, е Dragon Ball Super. И да обсъдим малко Гоку Блак и неговите бустове. Малко преди това обаче нека да видим какво казва Трънкс. Трънкс казва, че Vegeta и Гоку не могат повече да използват Zenkai Boost, понеже те са трелили толкова много. И това означава, че саяните могат да използват Zenkai Boost, докато стигнат своите лимити, просто биологията им не позволява повече. И тук идва Гоку Блак, който е бадан от Замасо, който е бог. И успява да използва Zenkai по-добре. В началото Гоку Блак е горе-долу на нивото на Гоку, докато е в Super Saiyan 2. И ако вземем думите на Трънкс под внимание, може би дори Super Saiyan 3 формата. И след това в другата битка, където са вече в бъдещето, Vegeta, който е в Super Saiyan Blue формата си, бива изненадан от Гоку Блак. И дори Гоку Блак казва, че е добър за човек. Просто му се присмива. И след това виждаме Super Saiyan Rose, трансформацията на Гоку Блак. Като цяло, това ще е за това видео. Нямаме много информация за Dragon Ball Super анимето, но изяснихме всичко важно за Zenkai Boost. Има някои случаи във филмите, за които няма да говоря, просто защото не са канон моменти. И да, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк, абонирайте за канала с камбанката, за да не изпускате най-новите видеа, които качвам. Чао, чао и до нови срещи!